Die Box 3 probier in YouTube kan 3 probier met mi prawie kuła podobno na u nas tam Трима казаха. Тук сме Яни, Фобия и B W B soft. Само да не взема да реснат сервера, смисъл да го спрат и да го пуснат наново, защото ще трябва да спра клипа. Да си напиша паролата и тогава да влезе, защото ако си напиша паролата пред вас, някой гадня може да влезе с моя ник и да си прави кефа. И после край. Няма права, няма нищо. Сървърът не е привет, отново казвам, ако искате влизайте, казвайте на приятелите си и така. Между другото и Redstone отгова системата за автоматичната ферма, той ни я направи. Сега ще чакаме да реогнем, защото му лагва. Що? Ето го билдера. Пришъл ли в света? Ето го фабелеза. Строи, а ще си сипя количка. Пепси. Каши.
Както гледам, колата за сега добре изглежда. Фермата. Насаждаме набързо фермата и отиваме да доснимаме настроението на колата. Другото в Сурор има всеки ден евент. Ето това е къщата на Фобия, това му е кулата. А това е селото и отзад има къщи. Между другото, Фобия много обикаля строи. Кули. И къщи. Особено това му е къщата. Показвал съм ви. Сега ще ви покажа магазина. Шопа, да. Тук има табелка. Влизаме вътре. Така, тук има... Админски шоп, Диамон блок, Емерал блок, Айрон блок, Лазуритен блок. Всякакви тук буксафове. Тук храни някакви и enchanting table. А сега да довършим курта. Да си пина малко количка. Как първи пич. Супер. Така.
Аз оставете ми момчето малко да ми направи колата, какво си го питате да позната по нахалници такива. Готина колички изглежда. Виждам пред магазина ни. О, не, не, не. Маршрут тука. Тука. И напусни този честен дом. Карам магазин. Нещо ме влагна и ме върна. Така, слагаме ден, де си твоя. Така. Браво, Фобия. Браво. Между другото ще се сменя скина след епизода. Стигаме колко скелети трябва, че дойдат, бе. What the fuck? Слънцето изгрява. Ето го. Какъв шибан залез. Такова изгрев. След като обзаведем колата, ще ви я покажем. Еха, носи яка такова. Между другото, чакам сега да се върна и да започна да снимам отново клипчета. Защото ме кефят клиповете му. В EvilCraft аз не играя, въпреки че преди това играех. И казах на админа, админе, банирай ме. И той вече ме банира. И желанието ми беше изпълнено, банираха ме, сега не мога сам играя вече там. И да искам не мога. Но този сервер си е на кефи и не мисля да го сменям. Дори и да го спрат, все някога ще бъде пуснат отново, така че няма проблем. Сървърът е много як. Влизайте да играем. Така. Давай, Фобия, Фобия, Фобия. Супер, е?
Sus prea, nu ce? Poți veni rău, să răște. Creeper, iată. Ia, piso. Iată. Nu, tot. Server е PvP. Дори да ви убият, има правила, да? И ако някой ви убият, трябва да ви върне темите, иначе е до хайос. Или ви банират, или ви взимат част от темите. Ама в повече случаи ви банират. Това ще бъде кулата, както гледам. Накрая че вземем, излизам от този скайп, почвам и да влезнем. Снявам се, но не пишат. Браво, Фолия, много те бива да строиш. Браво, печен си. Къде си бе дългуч? Къде се забута бе? Сумата ми е. Остината. Така, официално днес, а вече клипът е 20 минути. Так, вот так.
след обзавеждането и ще... Не, ще ти помогна, пич. Всъщност няма ти помогна. Супер и Албито след 3, 2, 1 ще умреш. Така. Не беги, бе. Ето го Албито. Жих и на последния тур. Прав вчера. Така най-големия монстр HD. Минаваме, че се стълва и ще светнем на кружката. YouTube. Не мога да телепортирам при мен. Или всъщност ще те телепортирам. Си замърси, къде ще те убием, бе. Къси, бе. Къси, о, да, това е това. Зомби, дето много се бава с мен. Е, добре, това беше за този епизод. Марш от кулата. Добре, това беше за този зомби. Спри, ще ударим.
isso que eu sinto. Sei lá, estou. Et on va dans les deux épisodes. Ciao.